Следващата категория е юноши до 93 кг. Там шампион е Радо Петков. Радо Петков да се яви на столбичката. По олдскул правилник в момента се води срещата, която е вакантна за финална и за световната титла на ИСФА в дивизия граплинг. По този начин на времето зората на граплинга са се оточвали шампионите на ADCC. И ето, среща приключи с победа за Кристиян Попов. Световен шампион по граплинг на ИСФА. Аплодисменти за Веселин Дуков. След 49 минутен матч се облъчи победител. 49 минути.